Може ли ChatGPT да ни помогне да си намерим мъж? Отговорът, момичета, се оказа, че е да. Но първо харесайте, коментирайте или запазете това видео, за да може то да достигне до повече хора. Аз съм Мария, съм компютърен инженер, правя курсове на технически теми с нетехнически лица. Но днес ще си говорим за моя личен живот. Както си прекарвам времето на моя компютър, аз цъкам по цял ден така или иначе и решавам да погледна профилите в Bumble. И тогава ми хрумва тази идея, мога ли аз да попитам ChatGPT дали някой от тези профили всъщност е добър за мен и има съвместимост. Тъй като имам функцията Memory On, той помни всичките ни разговори, съответно ме познава доста добре на този етап. И така, вижте как да го направите и вие. Аз сега отивам на Date Късмет. Първото нещо, което ще направите, е да отидете в Bumble или Tinder или който application ползвате и ще направите скрин рекординг на профила. За съжаление не мога да го покажа, защото има защита на личните данни, но в момента, в който направите видеото, можете да го качите директно в ChatGPT и съответно да му дадете промпт, в който помолите ChatGPT да анализира профила, снимките, как човека сам се анализира според него, какъв е езика на тялото му и каква е съвместимостта между вас. Изпращам моя промпт и изчаквам малко, докато ChatGPT анализира видеото. Можете да видите какъв е профила според ChatGPT, какви са интересите на човека, какво подсказва снимките му, стил на зрял, емоционално уравнесен човек, желание за интелектуално културно привличане, не само визуално, тип личност според текст и визията, какъв тип отношения търси, какво търси в отношенията, сравнява го с мен и съответно ми казва как да говоря с този човек, за да може да имаме успешна комуникация. Успех, момичета!